В момента основните енергийни източници, които произвеждат голяма част от енергията, било то електроенергия или топлоенергия в света, идва от изкопаеми енергийни източници. Изкопаемите енергийни източници са въглища, нефт, газ, основните и техните производни. На картата тук съм се опитвала да покажа къде се произвежда най-много въглища. И както сами може да видите, Китай взема една огромна така, част от производството. Китай, САЩ, Австралия, Русия. Интересно дори ние, колкото и да сме малки, колкото и трудно да се виждаме на картата на света, имаме едно кръпче, което е видимо, защото България се добива основно въглища като изкопаем източник на енергия. Това е пак по същия ред карти. Тази карта показва колко процента от електроенергията в световна мащаб се произвежда от изкопаем горива. В България това е повече от 50%. Конкретно, като се комбинират всички източници, въглища, газ, минава 50%, въглища само е над 45%. Нали, друга голяма част е ядрената енергетика, за която ще говорим по-късно. Но виждате страни като половината Африка, Русия, Индия, Китай с изключително високи, над между 50 и 75%. САЩ също попада. Много от страните произвеждат електроенергията си чрез изгарянето на изкопаеми горива. И резултатът от това нещо е количеството въглероден диоксид, който се отделя в атмосферата. Един от основните проблеми с горенето на изкопаеми горива е за това, че се отделят изключително големи количества въглероден диоксид, който спомага за така нареченото глобално затопляне, промени в климата и това, което изживяваме последните години, като на някои места засушавания, на други места бури, урагани, които не са виждани до този момент, изключително интензивни, изключително тежки. Това е резултат от човешката дейност, горенето на изкопаеми горива, отделянето на въглероден диоксид и неговото натрупване в атмосферата. Това е много интересна карта. Ако ви интересува, мога да ви дам и сайта. Тя е интерактивна в реално време и всъщност показва въглероден интензитет на всяка една страна европейска и посоката на емисиите, които изпраща към съседните страни. България е в тъмно кафяво. Това означава, че над 50% от енергията идва от изкопаеми горива и изключително енергийно интензивна и въглеродно интензивна икономика. Тоест, ние отделяме значително голямо количество въглероден диоксид за толкова малка страна, тъй като икономиката ни е енергонеефективна, горят се много и използват повече ресурси, отколкото би могло, ако беше една модерна, енергийно ефективна икономика. Това черно петно там е Полша. Има и по-зле от нас. Но тя не е зле, да. Полша е основно въглища. Много, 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 много основно въглища. Това не са качествени въглища. Те имат, да. Имат, разчитат на тях, смятат, че това е тяхното бъдеще. Там, сега няма да навлизам в подробности, има го и момент на това, че те не искат да зависят по никакъв начин от Русия. И за тях е въпрос на национална сигурност, национална независимост и гордост да не и зависят енергийно от Русия, затова и разчитат основно въглища. Зелените са страни, примерно скандинавските страни, много от тях вече са обявили това, че до 2025-2030 ще спрати цяло използването на изкопаеми горива в енергийните си системи. Франция е друг пример, там не използва толкова много въглища, но там разчитат много на ядрена енергия. В момента, както е създадена енергийната система, това е изключително неефективен процес. Малко объркващо, но не е много ясно обяснено, но идеята е, че ако имаме 100 единици енергийни източни, да кажем въглища, до момента, в който стигаме до кружката и ние си я светваме, загубата по тази верига е над
две трети. Тоест една трета от количеството добити въглища достига до нас под формата на полезна енергия, която ние използваме. Това е така, защото веригата е много дълга. Веригата от това да се изкопаят въглищата в мината, тези въглища да се транспортират до теца, да се изгорят, теца да се транспортират до, да се до преносната мрежа да достигне до някой голям град като София, оттам да се разпредели и достигне до нашия дом, е всичко това нещо, което обясних, което има много загуби по целият този път и е изключително неефективно. Първо, че се добиват вредни изкопаеми, второ, че дори да ги използваме, след като вече сме ги добили, те ни дават количеството енергия, което бихме могли да използваме. И тук всъщност визуално е показано тази система. Вляво е системата, както съществува до момента, централизирана система, която точно това показва. Има място на добив, на източника, било то въглища или не. Това се транспортира до големи, монолитни, много тежки конструкции, тип централи, въглищни, които използват това гориво, които са в някакъв отдалечен район. Съответно, по далекопроводи енергията се транспортира до мястото, населеното място, оттам се разпределя и достига до нашия дом. Съответно, алтернативата и бъдещето, както трябва да се развива енергетиката и енергийната система, е децентрализирана малка, разчитаща на възобновяеми енергийни източници. Какво означава това? Това означава да имаме соларен панел вкъщи или малка вятърна централа в задния двор, или малка централа на биомаса в квартала, която да може да електроснабдява и топлоснабдява целият квартал. Тоест, нямаме връзката между потребители и производители. Производството на електроенергия е там, където са потребителите. И няма толкова много загуби по веригата и ние имаме директен достъп до енергията, без да се налага да купаем огромни територии за добив на нискокачествени въглища. Статистиката казва, че в България за 2015 година 43% от електроенергията е произведена в топлоелектрически централи. Това са топлоелектрически централи, които горят нискокачествени въглища. И като казваме нискокачествени въглища, имаме предвид въглища с високо съдържание на сяра, пепел и влага. Тоест, полезното вещество в тези въглища е много малко. Вредните неща са съответно в изобилие. И ние горим огромни количества от тези въглища за добива на електроенергия, за производство на електроенергия. Малко над 30% от електроенергията идва от АЕЦ. Там, където е вляво топлофикации и заводски централи, това са отново по-малки топлоелектрически централи, които са или ситуирани в индустриални процеси, както примерно е Девня. Индустриалният комплекс Девня си има собствена електроцентрала, просто защото самия комплекс има нужда, големи нужди от електроенергия. ВЕИ в момента е 16%, въпреки че е спорно, как точно изчислени 16%. И ПАВЕЦ, мисля, че вие по-рано говорите за ПАВЕЦ-Чаира, ПАВЕЦ е дал 2%. Това са ТЕЦ-овете, които произвеждат около 40% от електроенергия. Малко повече от 40% от електроенергията в България. Комплекс Марица Исток, тук са централите Марица Исток 2, която е държавна. Контур Глобал Марица Исток 3 и ЕС Марица Исток 1, които са така наречените американски централи, за които сигурно сте чували, много се говори за тях. И последната от този индустриален комплекс е ТЕЦ Брикел. Като ТЕЦ Брикел, освен че произвежда електроенергия, отоплява и град Гълъбово, който е посредствата на близо до самия ТЕЦ. Той се използва тук комбинирано като централа за електроенергия и централа за топлоенергия. Другите големи централи, ТЕЦ Русе, който има същата функция като Брикел, също произвежда електроенергия, но и отоплява Русе. И ТЕЦ Бобов дол, което е само за електроенергия. Аз мисля, че говорихте тук и за добива на въглища в Бобов дол. Споменавам,
Бобовдол ситуацията е сходна, има близост мини, но те последните години са изключително неподдържани, не са икономически рентабилни и въглища отново се докарват от комплекса Марица-Исток. Може да видите къде е Бобовдол, къде са мините, нали, от комплекса Марица-Исток. Тоест цялото това нещо трябва да се измине, за да може да се транспортира добитите въглища. Темата за чистота на въздуха е много популярна последния месец, много често се говори, много шум се дига в медии. Един от основните източници за замърсяване на въздуха е горенето на въглища. Горенето на въглища както в къщи за битови цели, така и индустриално в тези големи индустриални комплекси, които се показах. И това нещо ние го дишаме. Дишаме го, а в Гълъбово, освен че дишат пепелта, дишат и серен диоксид, който е още по-вреден за здраве. Тук ефектите са, тук са показани основно ефектите от фини пракови частици. И има и допълнително серен диоксид. На всяка система, на всеки орган в тялото ни, под един или друг начин това влияе, не положително. Най-уязвими са, примерно, млади деца или възрастни хора, които по принцип имат по-слаба имунна система, или бременни жени, които ако са изложени на едно такова системно натравяне или обгазяване, подлагат под риск не само себе си, но и детето си. Едно от решенията, които предлагат така лобито на ядрената енергетика е, че тя всъщност съхранява климата, защото няма такива емисии, парникови газове. Сега, тук се каза за метана, всъщност ако спрем да едем телешко, може би ще има по-голям ефект върху чистотата на въздуха от към емисии, но това е отделна тема, която друг път се говори. Сега искам да поговоря за конкретно за проектите, ядрените проекти в България, за АЕЦ Белене, който си има. Тук не се вижда много на този слайд какво се случва, но това е в различните години. Има снимки на различните министри на енергетиката, които са казвали за определена цена колко ще струва АЕЦ Белене. И тук има когато решиха да го възстановят, този проект е заложен още по времето на комунизма, 85-та година решава, че ще строят поради неспирния възход на икономиката в България. И ще строят втора централа освен Козлодуй. А след това през 90-та година, не само в страницата, да ми бръкам страницата, извадих една книга има там. И с много така политически пафос беше предлаган този проект. 90-та година беше възложено на Българска академия на науките да направи пълен анализ на идеята да се строи нова централа в Белене, с два реактора, по 1000 мегавата всеки. И беше възложено на Българска академия на науките да направи пълен анализ, който да бъде икономически и технически и сеизмичен. И те направиха един доклад, в тази книга, казва се АЕЦ Белене, изследвания и становища на Българска академия на науките. Над 400 страници анализ, който завършва с извода, че не трябва да се строи по всичките тия причини, икономически, правни, сеизмични, т.е. има сеизмичния риск, не трябва да се строи атомна централа там. Липсва такъв анализ, който да ни убеди защо трябва, кое е необходимостта, кой наш съсед е сключил огромен договор за огромна доставка на енергия от нас и ние ще направим централа, ще му продаваме. Къде е възхода на индустрията, който е основан на техники от 50-те години на 20-ти век? Има огромен скок на енергийната ефективност. Знаете, предприятията не работят вече по този начин, нали, както беше с разхищението на енергия. Вместо това чуваме мантри от типа политически послания, ние трябва да направим атомна централа, защото това е част от нашата енергийна независимост и нашата национална сигурност. Но няма как да сме независими, ако получаваме урана
от Русия, горивото, готовите касети с гориво от Русия, и ако изнасяме радиоактивните отпадъци за Русия, там над, зад Урала има едно хранилище Маяк, където къде независимостта нещо не се разбира. И то не е въпросът дали е в Русия, в Китай ли си, къде ще е въпросът, че не е национално, не е национално достижение. Какво се прави на местно ниво, чисто като пилотни проекти или като демонстративни проекти, да покажем, че възобновяемата енергия е достъпна, че е близо до нас и че всъщност има приложение във всекидневието ни, дали ще е в дома, дали ще е в работата ни, дали ще е просто на работа или някъде, тя просто е около нас. Това е проект в Варна от лятото на 2015-та. Като идеята е, че сложихме соларни панели на няколко плажни чадъра в централния градски плаж в Варна и хората, които ходят на плаж, си зареждат телефоните директно от слънцето. Това е от лятото на 2014 година. Тогава пак във Варна направихме един соларен фестивал, като на гости беше един от корабите на Greenpeace. Отзад се вижда тази снимка, Rainbow Warrior, който самия кораб е един от най-енергийно ефективните морски съдове. Това, което ние направихме с соларни панели, и нашите партньори тогава направиха с соларни панели, това са соларни панели, с имитация на морско платно, което всъщност в деня на демонстрацията зареждаше един електроавтомобил на място, но тази конструкция с тези 2, 4, 6, 8, 9 панела позволява на едно домакинство да си зарежда, мисля, че едновременно можеше печка и телевизор, и лаптоп, примерно, или някаква комбинация от хладилник, лаптоп и телевизор, или няколко електроосновните уреди, които използваме вкъщи. Тези панели са на картон. Те са същите като тези малките панели. Гъвкави са, леки, отгъват се и не са огромни тежки конструкции. В смисъл, може и да се сложат ли тези огромни тежки конструкции, но съществуват и много по малки и достъпни панели вече. Това е къщата на един наш колега от Варна пак, защото от Каспичан живее и работи в Варна. Това е къщата в Каспичан на неговите родители и той си е сложил соларни панели. По българското законодателство той се води електроцентрала. Да. Продава и се води електроцентрала като един голям тец и минава през същите бюрократични и административни простотии, които поставянето на нещо такова на него му отне около 2 години и всеки месец като в една помащина, просто защото има електроцентрал вкъщи. Това е хижа Тъжа, някъде едната картичка беше на хижа Тъжа, тя се намира на Централен Балкан и през октомври сложихме на хижа Тъжа 30 соларни панела, които позволяват на хижата да затопля цялата топла вода, само че слънчева енергия, съответно през топлото ми, когато не е най-тежката зима и не са покрити самите панели с сняг. Хижата има капацитет около 60 човека, ако не сложим, или повече от 60 човека, т.е. наистина има голямо потребление на топла вода. Намира се 1500 метра над морска височина и е енергийно независима. Някои от присъстващите бяха там, като слагахме панелите. Хижата произвежда, има един малък генератор воден, който е на водна централа, и панелите. И всъщност няма връзка с централната енергийна система. Водна централа, т.е. има нещо някакво. Има една малка рекичка, да, която минава, която проблема е, че през зимата замръзва, през лятото няма вода. А за това пак ли ставаш централа, като имаш? Не, те изобщо нямат. Там са, да. Там са откъснати. Те винаги са били извън системата. Да, да. Хижите са много хубав пример за това, защото те са енергийно, голяма част от тях. Не могат да се сложат към мрежата. Да, да. И много от тях намират алтернативни начини. Ние искаме да популяризираме хубавите зелените алтернативни начини, защото има и хижи, които ползват дизелови генератори. Което, нали, наложително е, при положение, че има голям човекопоток, има посещения, имат нужда от електроенергия, но има и други начини. Има и хижи, които мисля, че ехо и коза стена също имат соларни панели. Да. Мисля, не е среща се и с други хижи.